Здравейте хора, ето ме от мен отново. Включва се със също такова кратко видео, че в този канал може да има и влогове с Вики. Така, сега ще направим едно нещо. Ето ми го таблета. Ще въртим колело на късмета. И колко лайка трябва да стане. Сега трябва да почнем да въртим. Хайде. Трябва да ни се паднат. Сега гласуваме за абонати, не за лайкове. Значи трябва да събереме 100 000 абонати. Аз също забравих да го махна. Всички абонати. Така, мисля, че вече останаха само лайкове. Също 100 000 лайка трябва да постигнем. Ще успеем ли, хора? Зависи от вас. Бай-бай!